Осъдиха Урсула фон дер Лайен. Тя трябва да покаже чатовете си с шефа на Pfizer. Европейската комисия загуби делото, заведено от журналистка на Ню Йорк Таймс, заради отказа да покаже кореспонденцията между председателя на Европейската комисия и Алберт Бурла, генерален изпълнителен директор на Pfizer. Дори Европейската комисия излъга за съществуването на такава кореспонденция. Срамежливо в новинарските емисии в България темата беше отразена. Нямаше ги вездесъщите всичколози да стоят в студията възмутени и да обсъждат има ли корупция в Европейската комисия. Нямаше ги и водещите на сутрешни блокове да питат каква е тази непрозрачност, защо се крият и не ни показват какво се е случило тогава. А именно, връщам ви във времето на така наречената пандемия. Тогава, когато народите се отказваха дори от елементарни свободи. Трябваше децата да плюят в плик, за да ходят на училище, а цели сектори на икономиката не работеха. В същото това време, когато медиите от сутрин до вечер ни заливаха със статистики за заразени и умрели и по този начин ни държаха в страх. Докато обществото се чудеше какво се случва, чиновниците в Брюксел са сключвали договори за милиарди с фармацевтични корпорации. В крайна сметка Европейската комисия каза, че няма как да възстанови СМС-ите и ние никога няма да разберем какво е тяхното съдържание. Помните ли го онова време, когато се подписваха секретни договори, което ние разбрахме благодарение на румънски евродепутати, не български, когато ни показаха онези скрити с черно подписи, под които стоят всички тези съмнения за далавери. Няма да разберем. А тези всичколози, за които вече ви казах по-рано, не обсъждаха тези теми. Те бяха заети да казват, че влезнем ли в европейската единна валута, корупция в България няма да има, защото в еврозоната няма корупция. Огромните договори за десетки милиарди, които ние никога няма да разберем какво са съдържали и защо и как са сключени, обаче остават загадка. И вместо Европейската комисия да седне и да се занимава с всички тези въпроси, които вълнуват 500 милиона граждани на този съюз, а именно нелегалната миграция, деиндустриализацията на съюза, уреждането на някакви ресурси, с които да можем да развиваме икономиката си и, например, да се загрижат за това как да излезем от украинското блато, в което те самите ни вкараха, съвсем скоро до дни се очаква Европейския съвет да се събере, не за друго, а за да реши и отнеме правото на глас на Унгария. Но защо Унгария? Припомнете си. Тя не гласува против нито един от онези абсурдни 16 пакета с санкции срещу Русия. Тя дори подкрепи във всеки един случай помощта за Украйна. Пари и оръжия. Спомняте си. От какво тогава се разсърдиха чиновниците в Брюксел? Те казват, че ще им отнемат правото на глас, защото Унгария нарушавала някакви европейски ценности. Да, вярно е обаче, че Виктор Орбан при всяко едно от тези 16 гласувания в Европейския съвет извоюва и за своята страна по нещо. Дали няколко десетки милиарда, дали възможност да подпише с Газпром дългосрочен договор, за да бъдат уредени нуждите на Унгария или нещо друго, Виктор Орбан беше пример за това как се отстояват национални интереси, за разлика от България. Точно това е най-големият страх на чиновниците в Брюксел. Да стане ясно, че политическа алтернатива има. Точно това беше и е Виктор Орбан за милиони европейци. Алтернатива на това блато и на тези слуги, които наблюдаваме представители на брюкселската секта в различните държави. Алтернатива, която те си мислят, че няма как да не накажат. Ето, погледнете България, например. Ние безропотно мълчахме и нищо не искахме за себе си в нито един от всички тези случаи. Казваха ни чуждите господари, затваряйте реактори на АЕЦ Козлодуй, реактори се затварят. Казаха ни, не строете АЕЦ Белене. АЕЦ Белене спря да се строи. Казаха ни, спрете Южен поток. И ние го спряхме. Този проект, който можеше да гарантира независимост за България, транзитни такси в огромен размер и една съвсем различна позиция на геополитическата карта на Европа, отиде в миналото. А сега се радваме на някакво мижаво отклонение, което минавало през България и нашите политици се хвалят, че него изобщо го имало. Казаха ни, спрете руския газ. И ние го спряхме. А сега властта сама си признава, че именно той е най-евтиния, дори и с гръцка надценка. Защото в момента плащаме руски газ с гръцка надценка по признанията на различни представители на настоящата власт. Но ние безропотно мълчим.
Ето точно това е разликата с Виктор Орбан. Същите тези всичковози казаха: Унгария сега е много зле. Тя плаща скъп газ, тя има висока инфлация и какви ли не други проблеми. Как да не им повярваме, драги българи? Все пак милиони унгарци са се затичали към нашата граница, за да берат ягоди и да се грижат за нашите възрастни хора. Да, ама не, както се казва. Няма такива унгарци, защото Унгария е добре и е стабилна. Тя има сигурни доставки на газ и един лидер, който се грижи за собствения си народ. Ние такъв нямаме. Ние си имаме добре познатите всичковози. Срещу европейските милиарди ние създадохме една охранена класа от негодници. Това получихме срещу отстъплението от националните си интереси. И докато говорим за корупция, за диктатура, защото именно това ще подпечата и в следващите дни Европейския съвет със своето решение да отмени правото на Унгария на глас. Тя ще легитимира диктатурата на либералната кочина. Но, както ние добре знаем, техните планове вече се провалят и тяхното време изтича. Но говорейки си за диктатура, няма как да не завърша днешната ни среща с една история от Америка. Случила се някога назад във времето. Отишъл един индианец при вожда и му казал: Велики вожде, искам да си сменя името. Прекалено дълго е. Вожда го попитал: как се казваш? И той му казал: Големият сив орел, който пада като камък от небето. Вожда го погледнал и казал: Абе, дълго е, вярно. Как искаш да те наричаме? F-16.